Приятели, мараба на всички! Новогодишен поздрав от лоното на демокрацията, Сарая на Сокол. Това свято място за евроатлантическите ценности е за ДПС. Тук зад мен са всички мои съратници и приятели. Направили много за демокрацията в България и за ДПС. И най-вече за мен. Машала Соколе. Инструмента на властта, който разпределя порциите на финансирането тук. Точно така, Соколе мой. Аферите правим. Машала, хей, без теб и без ДПС. Нова година няма да дойде тук, защото нова година се транспортира с автобусите на ДПС. И за да пристигне по-комфортно, ще я посрещнем с един музикален поздрав от мен, Мустафа Карадайъ. Сега, малко е трудно да се координира по-самък. Сега, ДПС много е добре, който даде, с него сме. Парламента връчкам, че прекарда с гласове от 2,50. Хоп, сега, аз работим в ескорта, импорта, експорта и си карам курорта. Ча до Черното море, всичко ще ДПС. Ако искаш ченега, трябва да си ДПС, защото в ДПС много е добре. Тук раздаваме порционите, който не ще, няма да яде, трябва да даде още по-добре. Ще ме заведе повече, разбирате ли? ДПС, ви честите новата 2017 година! Защото всички ще сте ДПС! Аз виждам, имате потенциал, защото без ДПС няма ченега! Айде сега! Много интродукция стана ми, лошо Соколе, че спра. Съжалявам. Аз съм ДПС, няма толкова заряд вече, няма нищо. Не остана. Това беше от мен за вас. Този уникално терапевтичен, бих казал, ключак от мен Карадайъ. И от Сокола, разбира се. Хубава работа сега.